враща топката напред към Кешеро, който претендира, че страничното хвърляне трябва да е в полза на гостите, но не би. Абутомар изпълни. Остава към Паняро. Изключително красив гол реализира той в вратата на Ботев Пловдив в края на есенния полусезон. Натанаел и Вандерсон разиграват от ляво. Точно от страна на един от двамата бразилци Вандерсон. Ето го младия Калуян Кръстев. Още чака той своето първо попадение с бялата фланелка в общо 20